Роси. Така, гледай. Ще се какво, снимай го. Опа! Като някой балерин стъпаш. Балерин. Ти пък. Като някой балерин. Какво има? Какво е това? Така. Ето ще се вижда какво Какво стана, бе? Ой, че свалим цветето, мърбаво. Ела тук, ела. Тук бях. Пишу ще бях. Кака дитка, какво прави, бабо? Ало. Ало. Виж. Ало. Я виж пилката. Пилката де би. Прави да би. Роси, гледай да сам Роси. Тук Роси. Така, браво. Ай, дедичка. Какво стана, бе? Горе, Какво стана, бе? Той те гледа в краката. Ама гледай апарата, той някакъв загледа. Какво има? Гледай всичко е изкуствено. Какво стана, бе? Какво има, бе? Какво има? Какво има там, бе, бабо? Мале. Той ще вари тогава, сега зарад апаратчето. И той ще вари. Слънчо, здравей. Роси, здравей. Ей. Дай ръчичка, баба, дай ръчичка. Дай ръчичката. Кога ти иска? Пич. Не. Пич. Не там. Ало. Там не е за... Хело. Пич, здравей. Здравей, бе. Кажи, аз малко по-късно ще кажа здравей. Още малко кажи. Чешмичката, виж колко е хубава чешмичка. О, чешмички, хубава чешмички. Разгледаме нинчичкото, митлата, шишета. Де кака, виж како. Како. Де кака дитка, бе. Роси. Драгне, много ми е топло, драгне. Заливай са. Като ти топло. Много бързо решава На въпроса. чушмата. И друго нямате. Драгни, ама ти нищо гласа си променен ли? Ходи от чисто от среда. Нещо си... Айде, сядай на стола. Не от дойде се обади да гледа децата всякакви. На аптеката ще ходила. И се върна. Минче, елате почерпи с една студена вода. Драгни. Да. Вижте, знаеш ли така. Тя от дома. Елка от дома. Аз искам здравейте. Здрасти! Не мога да Сте чуя. прибрали малко Макдана. О, вие имате гостини. Да, бе. Седай, манинче. Ниче, мога ли да знаете? Ох, Аз пичам мале. килата си, че така пиша. Сега зато и ви давах и другите. Чук. Какво има кака? Како? Аз от една страна не мога да се сега малко Искаш ли котките краставичка? излезе, едното съм вече ми го обърнали. И прибрах и другото го умих. Тумър, взема да отида за параж. Направо възможно. И викам, чакай, докато не сте се прибрали да дойда Макдонос да взема. Но да не дидат са. Детелина да не са. Не, само брати. Брати. Оправят, да, брати тук. Видела Теля. отива си. Да съм мъчиш. Сега ще трябва да взема късно. Понеже ми предложи студена вода. Не е студена! С това се къпя. Не, тоник пък изобщо, аз не мога да го пия иначе тъй. Не, Заповядай. само водичка, защото ми Заповядай. предложи. Малка красавица, но да не са.
Няма да я вземе. То за снимка. Бе. Няма да я вземе. Няма, заповядай, моето Още момче. Няма да я вземе. Заповядай, дръж. Така, браво. Сега ще я захвърли. Бра, няма да я за ти не приказва такива работи. То тако справим ли ега я? Ето чува какво говориш, как няма да я Чува. Ама Лило, драгните, един посланици са ти остави. Ама неща, нека да ми горещо. Така, Бъшко, браво. А какво правиш, бе? Браво, браво. Така е. Мия, Той се еде, кажи. не ще еде. Да му държи ли? И да я режеш, то ще я свърля. Как искаш, ама? Чакай за му държи пък. То две запчета има. Тя вчера сестра ми се обади, прибрали са. Ужас, вика, шипка, викам от Карим, да затварят. Не, бабо, не. Да, ето пак затворено, обаче не е цяло. Минат ми вика, ела тука бе, Сладър, ела тука бе. Шиши. Шиши. Я ще се пустива. И оттам вика от Сеново пък Бяла, пак са го затворили пътя, пак обикаляш тирове и те нямат климатика. Аз не знаех, че нямат климатика. Умрях в 2 часа са прибрали. Ам викам по-рано да бяхте тръгнали. Руско, заповядай. Заповядай. Чакай сега, той може ли да иде такова? Може, всичко Абе, може. то... Драгни, Заповядай. Челико. Ръба, нищо не Заповядай, заповядай. Нищо не Ам. Челико, някой голям парче. Ей, Челико, Дърпа. Челико. Дърпа. Дърпай. То така, Ей, човече, колко му е душицата, бе? Браво. Какво си отспал с душичка? Браво. Клющата по-малко. Тя така хубава. Да, аз не казвам, че не е хубаво. Водичка има вътре. С нощи баща му Каква снимка прави? се тръба кракта. О, много топло. И тук и при вас много топло. Не, че искаш ли да кръстиш? Не. Аз ако ти кажа, че от толкова красници една не съм изяла, сигурно няма ми повярваш. А пък вече аз си отделя, сега ще. Дори и така, 10 пъти кисело мляко купих, ама и ти таратор ги направих. И аз щях да правя. Тук има селски, запаски. То пък какво и аз го четох с вода, ама вече обикали са да ядат. А много хубаво. Цяло ли си? Не. Нина едно време, на лято краставици, като нарежем вода и още. Ама защо и чушки? Драгни, Мляко сме имали. Лютичко бе. Мляко сме Пиши за имали, тива ама чушка. правили Челико, сме на пиши за нивата чушка, така такава тератор чушка. за разтоплената. Как му викат има Лило Драгни? На кога? На малкия. Роско. Роско. Аз Руско ще да му. Роско, и аз почвам да ям. Виж, Сега почвам и аз и на мен. Роско, Руслан. Има вътре в стата, Драгни. И на мен ще ми направят клип. А чакай, че как ти наистина. Ядем му се. Сега за него е хубаво тези белите краставици с... Повече водичка. Роско, Душичка, макар. Роско, абе ти зъбки имаш ли бе? Има, отдолу. Имаш ли зъбки бе? Отдолу има две. Абе много си сериозен днеска ти бе. Защото има краставица да яде. Вниманието там насочено. Айде и аз ще ям с тебе. Роси, гледай. Гледай дядото ти Дядо, как. дядо, виж как е. Не сприварвайте, сега. Пич, Сега да видим кой ще се Чучела сега ли му направихте? Да. пич, гледай сега. Ама Те с кои Малки. са сега ли са? малки са ти те учила. Трябваше по-така да такова да обхвани. По-големи ли? Защо? Много хубаво. Да. Много готен краставица. Нали, приятно. Хапай. Папай. Нещо са, че е трябвало Зизинг. малко по-големи да И бъдат. сисинг трябваше. Те обикновено гледате, чак очите му се виждат тук отстрани. Как са го гласили? Охапахто. Ами, Трябваше ми мисли да. мъжка му работа. Ами, да, мъжка му работа. А, така. Колко диоптера са? Колко бяха? 27. 27. 27. Ти сериозно си има.